Вчера си прекарахме много добре. Вечерта излизахме, танцувахме, видяхме се с много готини хора. И накрая, сгушени в едно стопаре, слушахме много приятна музика. А вие какво правихте вчера? Ами ние си бяхме вкъщи. Забавлението не е далеч. Избери най-изгодната тройна услуга Blizzo Smart. 80 цифрови програми, 12 мегабита интернет и домашен телефон. Само за 25 лева на месец. Без скрити условия. Истинското забавление е Blizzo.